600 000 човека ще... Здравейте отново, 22 минути остава до 9 сутринта. Гледате Европа сутрин, сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Една новина, която съдим в развитие, очакваме продължението през следващата седмица, защото български превозвачи, заедно с транспортния министър, български евродепутати и техни колеги от Румъния и други европейски страни, ще блокират Брюксел на 10 януари. Какви са исканията на превозвачите? Защо вчера проведоха спешна среща и какво следва от нея? Защото, между другото, е прецедент, че за първи път представители на всички политически партии и у нас, и в Европейския парламент, представителите на България се обединяват, за да застанат зад една кауза. Христо Христов, собственик на транспортна фирма и председател на Комитета по транспорт и логистика към КРИП е тук. Здравейте, добре дошли, господин Христов. Здравейте. И Георги Петър Нейчев, председател на Асоциацията на българските предприятия за международни превози и пътища. Добре дошли и на вас. Какви са новините от вчера? Как изглеждат нещата към този момент и оптимисти ли сте от това, че наистина всички ви подкрепят, поне у нас? Господин Петър Нейчев. Аз не мога да кажа, че съм оптимист. Това е и така виждането и на колегите. Но ние сме длъжни да направим всичко каквото трябва, пък каквото стане. В крайна сметка. Защото този протест ще бъде първият протест в Брюксел от този тип, да излезат толкова много хора и с автомобили, и с присъствие, и от толкова много страни. За колко има разрешение? Разрешението е за 600 човека, което е вземено от евродепутата Джамбасти. Но в него ще се присъединят също взето разрешение от румънските колеги. И аз се надявам, че не по-малко от 2-3 хиляди човека ще бъдат, тъй като ще бъдат там Естония, Латва, Литва, Полша, Унгария и Румъния. А всъщност камионите колко ще бъдат? Камионите в този момент не може, може би на седми ще знаем точно бройката за колко ще ни разрешат. Ние имаме там, предполагам, че господин Христов и аз и всички превозвачи имаме хиляди камиони, които са си в Европа и в този район. Те веднага могат да бъдат пратени и да участват. Но разрешението ще бъде във вторник реалност и ще знаем. Зато и не може да говорим за точната бройка. Имаме разрешение за 10 автомобила, които да бъдат сложени на площада, където ние ще, от който единия ще се ползва за сцена, от където ще бъде озвучено, ще се говори и така нататък. А другите автомобили ще бъдат по околовръстния път и искаме да върват с по 10 км, за да направим така едно масово задръстване и да попречиме на хората в Брюксел да разберат колко много е важен за нас този въпрос. Очаквате ли да постигнете нещо, господин Христов? Защото да, със сигурност ще предизвикате задръствания в Брюксел и без това трафика е натоварен. Но очаквате ли да ви чуят? Вие заставате срещу пакета е Макрон из интереса на големите държави. Но това е нашата цел. Аз не съм нито оптимист, нито песимист в това нещо. Просто аз знам, че трябва да се свършим работа, да направим максимум, да дадем от себе си цялата държава. И искам хубаво да разгранича, че това не е въпрос и проблем само на транспортно-логистичния бранш. Това е национален въпрос. Това е част от нашето национално богатство. 17% от брутния вътрешен продукт, ако сложим и свързващите индустрии към това, носители на транспортни средства, фирми, които продават консумативи, примерно гуми, резервни части, банки, финансиращи институции, застрахователни компании, логистичния бранш, нали, складова логистика и така нататък. Това е доста голяма част от нашето национално богатство, което в момента по един абсурден начин една група държави иска да открадне част от нашето национално богатство. Така че това е един национален въпрос, затова ние трябва да си свършим по максимално добър начин нашата работа като бранш. Надявам се по същия начин, поне вчерашната конференция показва, че желанието и от държавната администрация е също добре осъзнато. Евродепутатите ще участват всичките, дори с своите близки и семейства, които са в Брюксел и заедно с международната общност от другите страни засегнати от този проблем. Ние трябва наистина да покажем, че имаме намерението това да бъде една непримиримост от наша страна, защото просто ние не можем да понесем подобно нещо и не трябва да понасяме.
подобно нещо. В основата обаче на пакета Макрон, другата теза, е, че така се защитават правата на шофьорите, че те ще живеят и ще работят при по-добри условия, че ще спят в някакви хотели, а не в кабината на камиона. И всичко останало. Изяснете всичко това, защото дори ваши колеги шофьори, имам предвид, казаха, че може би това няма да е толкова зле. Гледах и такива репортажи тази седмица. Няма. Да. Аз искам да кажа, че може това да бъде разсето, ако направят една анкета сред шофьорите и те най-добре ще кажат какво искат. Защото и сега в момента в Франция и в Германия това се изисква от местното им законодателство и ние изпращаме шофьорите да спят на хотели. Те отиват, взимат документ от хотела и се връщат отново в кабината да спят. И аз ги питам защо? Защо след като аз съм ви платил всичко, казва на мен хладилника, на мен на телевизора, на мен всичко ми е в кабината. Кабините на тези автомобили, които ние, България особено, има, всичко е Евро 5 и Евро 6. Това са най-модерните и най-новите автомобили. И той самия преценява и вижда къде му е по-добре. В един мотел, който не е чистен и в много по-лоши условия му предлага да спи, отколкото в кабината. И това за застраховката отговаря ли на истината, че той носи отговорност, че застраховката няма да бъде призната, ако той си остави камиона, не е там? Отговаря. Ами тогава за какво да говорим? Макрон не го ли знае? Знае го. Аз искам да добавя още, че това е един... Те искат да откраднат нашия бизнес, искат да ни вземат шофьорите. В Франция има недостиг на 65 000. Да. Шофьори излизат последната година в пенсия. И това е... Всичко знаят. Това е, искат да откраднат бизнеса, искат да вземат нашите шофьори. Това е един типичен двоен стандарт, който аз преди години не очаквах, че в Европа въобще може да случи подобно нещо, да говориш едни хубави слова, да изговаряш, а за тях да се крие съвсем едни корисни цели. Значи самото създаване на Европейския съюз е построено върху няколко основни ценности. Това е свободата за придвижване на хора, на капитали, на стоки. И точно в момента, точно върху тези ценности, защото някой казва в Европа, двама, примерно, ръководители в Европа, казва, че да, свободно движение на хора ще има, но определени държави, определени хора от определени държави ще се движат както ние им кажем. Това е едното. Т.е. ограничава се свободата на движение, на придвижване на хората. Защо трябва някой да им нарежда на шофьорите точно кога да почиват? Ние в момента, при положение, че има такъв дефицит на шофьори, е абсурдно някой шофьор да иска да почива и да му откаже. Няма никаква подобна... Тоест, вие казвате, в момента са добри условията, при които работят шофьорите, абсолютно, тъй като и в България има недостиг абсолютно на шофьори. Второ, всеки един шофьор може да работи във всяка една западна фирма в момента без никакви ограничения. Имайте предвид, че в техните фирми има говорящи всякакви езици, които те и български има език, руски и всички езици от Източна Европа се говорят в техните фирми, така че те и нямат абсолютно никакъв проблем да работят в тези фирми. Ако те получаваха по-добри условия, че в България нямаше да останат никакви шофьори. Но понеже ние в момента дори, аз съм убеден, че ние предлагаме по-високи възнаграждения като нетно възнаграждение, което се остава в шофьора, отколкото европейските фирми, и те искат чрез едно политическо решение да вземат този бизнес. Т.е. да ни принудят нас или да станем немски или френски компании, да си пререгистрираме фирмите или съответно пък да загубим конкурентна способност, да фалираме и съответно нашите шофьори, търсейки си работа, къде да намерят друга работа, там където има колко такава вероятно възможност. Да се пререгистрирате и да станете немски или френски компании? Ами, то е въпрос на възможности на съответните компании, на техните амбиции. Значи по-амбициозните компании с по-добра организация и така нататък, те ще станат такива, ако в крайна сметка ние успеем да се защитим нашата държава. Но не всички ще могат. Значи с по-голямата част няма да могат. Значи имайте предвид, че в момента в България са 65-6 хиляди регистрираните автомобили, които са с европейски лицензии. Нашата икономика дава възможност на не повече от 5-6 хиляди автомобила да работят. Значи всички останали ще се чудят какво да правят. Може да си представите? Господин Петър Нейчев, казахте, че не сте съгласен с нещо. Аз съм категоричен, не само, че не съм съгласен, че всички малки и средни фирми ще бъдат фалирани. Могат да си позволят това само голями фирми, които да изнесат своето фирма в друга европейска страна или за още по
така драстично е, че могат да, изнесат фирмите си в страни, които не са в Европейския съюз. Съседните защото, държави, например. Съседните държави, за тях не се отнася всички тези регламенти. Значи излиза, че някои изказвания, които четох вчера, доста крайни, които говорят за геноцид спрямо българския бизнес, за какво беше разправа с българския сектор, транспортния и така нататък, не са пресилени от вашите думи. Така излиза. Абсолютно не са пресилени. Искам да ви кажа, че в България има традиция в автомобилния транспорт, международния автомобил, още от цел мат. България е една от най-силно развитите страни в тази посока. И в годините това е сектора, който не е нито субсидиран, нито подпомаган от държавата. До 1994 година той беше раздържавен, беше в частни ръце. Тогава Европейския съюз ни каза, вие не може да пътувате с тези автомобили. И вие купихте нови. Трябва... Ние купихме. Всеки един от нас. Тоест направили са инвестиции и сега огромни. И банките притискат тези хора. И те ако фалират, ще има, аз не знам, не само, че няма да имат работа, те ще им бъдат вземени къщи, ще бъдат да... Аз имате ли приблизителни разчети за колко точно хора говорим? Говорим точно за 150 000 човек. Семейства. Семейства. Предполагам, да. Голяма част от тях разчитат на този доход. Тоест, това са около не голяма част, а всичките. А някои от тях и само на този. Да. Господа, кажете ми какво ще се случи, ако ви чуят в Брюксел на 10 януари, но не последва нищо от това. И в крайна сметка този Европейски парламент, който е на края на мандата си, гласува проекта Макрон, пакета Макрон и го одобри. Ако гласува, след това има още поредица процедури, които трябва да се извършат. След като се гласува сега на комисията по транспорт в Европейския съюз, оттам отива в Европейския парламент. Там се подлага отново на гласуване. След като се гласува и там, ако се гласуват тези текстове, следва трилог, така наречения. Представители от Еврокомисията, представители от Съвета на министрите и представители от Европейския съюз. Те започват да водят една дискусия. Това е една тромова процедура. Обаче, и колко вероятно отиват... тя да се отложи за следващия парламент, а да не се случи в този. При положение, че Франция очевидно не е интерес. Трилога във всички случаи ще бъде в следващия парламент. То няма време по процедури, както е дадено, да се състои в този парламент. Но много изненадващо е, че на съвета на министрите, който се състоя на 3 декември, там беше постигнато, че автомобилите на 4 седмици или на 3 седмици да не се връщат в България. Шофьорите. Сега на комисията обаче точно обратното. Автомобилите се връщат, а шофьорите могат да си останат там. Те могат да пътуват. И тъй като евродепутата Малинов вчера каза да направим един клип и да го прожектираме там с един автомобил и как плаче автомобила, сълзите му капат, да се върне на третата, четвърта седмица да си види България. Защото няма никаква логика. Аз искам да добавя само още към двойния стандарт, че при шофьорите, примерно български шофьори, които са регистрирани в българска фирма, ако ние трябва да сме задължени, независимо дали те искат или не да идват в България на 3 или на 4 седмици, то ако те работят в френски или в немски фирми, те няма задължение да идват по родните си места, а ще ходят по техните бази, където са регистрирани компаниите. Обикновено те там правят едни спални помещения от такива фургони, които предполагам сте ги виждали, в които са доста неприятни условията. И т.е. това е един от двойните стандарти. Т.е. ако си български шофьор в немска фирма, може да не се върнеш една година да видиш семейството си. Ако си в българска фирма, без независимо дали искаш или не, трябва да се връщаш на определен период, което всъщност е нещо абсурдно. Ако някой иска да работи, ние имаме много такива шофьори, които искат, примерно, да работят 2 или 3 месеца след това, да почиват един месец. Тоест, те искат на друг режим, защото така им е по-удобно. А вие представяте ли се това пътуване на всеки 3 седмици, да 2 дена да пътуваш в едната посока, 2 дена в другата посока, защото той няма как да е до някакво летище, той някъде ще спре автомобил, оттам трябва да го придвижим до летище или до някой автобус, оттам да дойде, да се прибере и хоп и след ден и половина обратно същия той път, че той ще се измори много повече от прибирането до вкъщи и обратно. Какво ще направите да ми отговорите и вие, ако не ви обърнат внимание? Ако в крайна сметка протест, българските чиновници, там дойдат евродепутатите, транспортния министър протестира с вас, други държави протестират, но не ви обърнат внимание.
ние всъщност нямаме избор какво да направим. Аз ви казах, че при 65-6 хиляди автомобила, около 60 няма да има какво да правят. Еми, ще ги спрем някъде по пътищата. Ще блокираме Европа. Какво да направим? Ние, това няма да са единствените автомобили, нали, българските. Нали, като сложим и на другите държави, това са много автомобили. За мен това е нещо абсолютно недопустимо, защото когато на времето идваха чужите инвеститори в България и тръгнаха да отварят търговски вериги, за което, нали, няма нищо лошо, въпреки че доста еднолични търговци, нали, дребни така, производители и търговци всъщност преустановиха дейност. Те фалираха от тези големите фирми, но в крайна сметка ние ги приехме, защото това е нормално, такива са ценности на Европейския съюз. Сега същото нещо в обратна посока... Наскоро се каза, че има удвоен стандарт при храните. Да, сега същото в обратна посока, т.е. един бизнес видяха, нали, който те не са толкова конкурентоспособни, колкото българските компании и някои други от източна Европа, и решиха, нали, чрез политически решения да го приватизират в своя полза, т.е. да откраднат част от националното богатство на други държави. Мисли ли се за серия от протести? От 14 до 17% или 17 милиарда остават в бюджета на държавата от сектор транспорт. Сега тези пари ще остават в Германия, Франция, Белгия, в тези страни. Това е цялата битка. Оптимисти ли сте? Останаха минута и половина. Умерени оптимисти. А още протести предвиждате ли? Ние го казахме вчера и на държавните ръководители в лицето на вице-премиера Дончев. Ние очаквахме, че и премиера ще дойде, защото аз при такъв сериозен въпрос за държавата не мисля, че премиера трябва да стои на страни. Очаквате премиера, да дойде и той на 10 януари? Не да дойде той, а той да се ангажира пряко и да започне пряко да работи по този проблем, защото мисля, че имаме доста изпуснато време и трябва да го компенсираме, макар да вкратя срок. Тоест, докато смятахме в един момент, че проблема е решен... Да, всичко е решено, излезе, че нищо не е решено. Значи, ако ние сега се съобразяваме с разрешение, колко хора да бъдат изкарани, колко автомобила ще ни разрешат, значи, когато останат 60 хиляди автомобила на улицата, нали, разбирате, че ще дойде момент, в който няма въобще да ни интересува дали има разрешение, дали няма разрешение, защото ние няма какво повече да губим. Но един от най-големите проблеми, че ако стане такъв прецедент в Европейския съюз, това би бил първия подобен прецедент, в който да се налага чрез политически мерки да се игнорират основни европейски ценности, това може да повлече крак спрямо много други индустрии. Всъщност те да кажа, че всичко, което, нали, е печелившо и добро, да отива при тях, а пък тук каквото остане. И после няма как Европа да не е на две скорости. Господа, благодаря ви. С интерес ще следим и днешните ви дискусии и това, което ще организирате като протест другата седмица на 10 януари в Брюксел. А сега следват новините с Боряна Цветкова. Останете с нас.